Темата, която за днес беше поставена поне към мен като гост-тренер и към господин Вукадинов, който работи в сферата на IT-технологиите и ще има лекция в насока как разпространяваме знанията и начина, по който може да използваме интернет и електронни платформи за това. И двамата сме гост-лектори за този проект, така че вие сте участвали в първата част на проекта. И вашия опит до тук ще бъде много интересен да ни разкажете, да ни кажете повече неща, които вие сте, така, за вас са се променили от участието в този проект, в процеса на работа в днешния ден. Та, системите за управление на знания всъщност е една иновация, която ни помага да подредим по някакъв начин знанията в нашата организация, така че първо да ни ги загубим, и второ, да могат да бъдат, те да ни пестят време и да могат да бъдат използвани по най-добрия начин. Затова се създават и такива системи, които са базирани на най-нови технологии. Естествено, говорим за компютърни технологии. И това ще ви покажем и ние днес. Едни такива електронни платформи, които могат да бъдат използвани за съхранение на знания, за обмен на знания, въобще за управление на знания. Сега, Марионела говори за знания. Аз ще говоря за информация, защото информацията за мен е знанието. Аз съм IT човек, значи мога да говоря на технически език, мога да ви бъда полезен с чисто технически умения и отговори на чисто технически въпроси, но сега ще се опитам да ви говоря малко по-глобално. Информацията като такава, тя съществува в главите на хората. По какъв начин те могат да си я обменят? Преди време, говоря преди ерата на интернет, тази информация може да бъде намерена в библиотеки. Интересувате се от някаква тема, отивате в библиотеката, родите в книгите, четете, получавате информация. С появата на интернет, начинът на търсене, на получаване на информация се промени. Сега все по-малко хората ходят в библиотеки, за жалост. Всеки знае Google. Влиза в Google, пише, намира. Другото нещо, което също много се промени в интернет, е появата на социалните мрежи и на форумите за обмяна на данни, форуми, там и местата, където всеки може да влезе и да коментира нещо, да сподели. Примерно, ако моята организация е вътре и аз в момента съм успяла да убедя клиента си да вземе човек с увреждания на тази позиция, аз просто мога да ви кача информацията вътре. И да кажа, вижте, приятели, познаваме се от семинара, имам такава позиция, дайте ми човек. Ако аз ви накарам, или ако вие решите да станете добри в математиката, да кажем, пък сте добри в секс, и трябва вие в продължение на един месец или на два месеца, всеки ден скръствате ръце първо съзнателно, после ще започнете да ги скръствате несъзнателно и накрая това ще стане вашия навик. Но едва нещо е промяната. Едва е промяната за всеки от нас. Вчера даде много хубав пример дамата, която идваше от сдружение Гаврош. Защото тя каза, че те дават храна на семейства, които са с проблем, в замяна на това семействата да дойдат на обучение за родители. Тоест аз ти давам и този боб да слещайте, той е такова, а пък за сметка на това ти ще дойдеш на обучението да ти кажа как да бъдеш. Това е същото, ти гласуваш за мен две кебапчета. Много ти благодаря, това е страхотен пример за социален маркетинг. Това е така. Защото той е насочен към, фокусиран към целевата група, нали, на малцинствената целева група, в този случай с кебапчетата. И не само. В другите групи обикновено се работи с парична стойност, не точно с кебапчета. Но също трейд-офф, т.е. размяната на средства може да бъде и удоволствие. Ела на концерт. В един център за, дето им викат дебелариуми за отслабване, например, това нещо изключително много са го използват, като там още в началото ти пишеш декларация, че ще отслабнеш с 5 кг, примерно, или ще отслабнеш с 10 кг. Тая декларация ти я пращаш на всички свои приятели.
Представете ли си колко силно обвързане е това? Колко силно психологичен стим, психологически стимул. Така, много често можете да го видите това в реалния маркетинг използвано. Вие как може да го използвате? В социалния маркетинг. Обвързването с идеи. Тоест, как можете да ги накарате хората, веднъж обвързали се с идея, да работят за прокламиране на тази идея. Ние се опитахме да ви покажем едни иновативни техники, интересни неща, които са свързани с начина ни на възприемане на определени проблеми. Самата ни настройка в съвременния живот е, за да успеем да бъдем иновативни, за да успеем да работим добре и да постигаме целите си, това е, че трябва да бъдем готови за промяна във всеки момент. Във всеки момент. Промяната е свързана с неудобство, но е свързана също и с сладкото нещо в иновацията. Тоест нещо ново, нещо интересно, нещо, което може да привлече повече хора. Страхотно е, че имате тази мрежа. Страхотно е, че ще има възможност тази платформа да работи и в нея да има междинни връзки. Много се радвам, че бяхте част от този екип. И за мен беше страхотно удоволствие да се запозная днес с вас. Наистина бяхте страхотни. Благодаря ви.